Здравейте на всички, добре дошли обратно в Звездни футболни предизвикателства. Най-футболното предаване в интернет. Аз съм Васил Андонов, разбира се, и отново сме на Царско село. Стадион. Чакай, глупости говоря. Отново сме на Царско село, а това е епизод 8 от сезон 7. FBET, разбира се, отново застава зад нас, пред нас и навсякъде около нас. Също така ги има и вдолу в описанието, така че чекнете ги. Днес времето е с нас. Нямам търпение да заснем днешният епизод. Така, да си кажа, бях на море, въпреки че май не ми лечи много, не съм се пекал. Не съм се мърдал от 2 седмици, кога не сме снимали клип, не знам, може би 2 седмици. И днеска ми е супер схванато всичко, така че трябва да си кажа оправданията, нали, първоначално. Но днешният гост, не знам дали се е занимавал някога с футбол, под каквато и да е форма, но знам, че е много така спортна натура. Веднага ме нападнаха. Знам, че е спортна натура. Днешният ни гост завършва в Холандия и напуска добре платената си работа, за да може да занимава с това, което обича, именно фитнеса, изготвянето на хранителни режими и така нататък. И през 2016 година, заедно с Стан, основават Aesthetic by Science. Оттам нататък всичко е история. Нямам търпение да ви представя днешният гост, който е... Неговото име е... Никола Том! Здрасти! Драго ми е! То просто малко трябва да си кажем чао вече! Да, то мина вече, снимачия ден. Добре, за трети път те представям, просто нямам търпение така да те виждам как влизаш на ново и на ново. Забравихме да пустим. Аз това съм най-добър, по-добре това, отколкото топка, да. Ако искаш да припишем клипа след малко. Не, все пак да покажем, нали, какво сме способни. Добре. Или не способни. Така. Да си кажем сега нещата. Ти не си играл в футбол никога? Не. Аз съм ритал топка, футбол не съм ритал играл. Топка, добре. Да. Нито волейбол, нито нищо. Ти си имаш повече опит в зимните спортове. Индивидуални спортове. Да. Спортовете, които нямат топки. Значи най-близкият спорт, който включва топ, който съм играл, е като падне много хубав сняг зимата, като бяхме малки и се замерахме с топ. Замерваш, да. Аз ако говорим като спорт, нали, смисъл? Може да го говорим, да. Пак е с някакви топки. Да. Добре, гледал си предаването? Да, горе-долу. Добре. Как ще справиш според теб от 1 до 10? 4. Плюс 2, плюс 2 за 6. Аз ударих 2 пъти топката и рязко ми падна самочувствието. Сега ще видим. Да. Като каза, че падна самочувствието, ето го нашия вратар, който срещу 20 лева. До 50 лева. Ще ти оправим самочувствието много бързо. Да, супер. Така. По Revolut, PayPal, всичко. Крипто, няма проблеми. Няма проблем, да. Екстра. Започваме с дъспите. Да. 11 метров наказателен удар. Знаеш какво е? Вратата е 7.20. Научи? 7.20. И след това постепенно ще ти кажем какво правим от тук нататък. После имаме ни въпроси. Абе, изобщо трябва да се подляваме. И целта вкарам един гол днес. Поне. Абе, поне един. Ти уцели вратата, аз ще оправя друг. Да, чакай малко. Той ще го вкара гол. Първа стъпка, baby step, споро до целя вратата. Добре. Ами, аре да започваме, насочваме се най-накрая към... Айде. Упражнение 1. Първо упражнение, брат, дуспичка. 11 метров наказателен удар. Играем камък, ножица, хартия. Ако ти ме биеш, започваш ти първи, 5 опита, след това аз. Супер. Клас те би обратното. Камък, ножица, хартия. 1, 2, 3. Еми, аз започвам да ти покажа как се случват нещата. Айде, приятели! Бърза загрявка. Леле! Поне я купни хубаво! Да, не можах да я копна! А че аз нямам такива техники. Аз бия 5. Окей. Нямам копвания. Аз съм хамалин. Но по-добре. За тебе. Ама та фърлих. Ема в каравя. Не. Еми не се брои. Пистия дуспи, не скъде бия, бе. Стягам се. Не ми харесва така, да, аз някакъв раз. Ти верно си правиш ташак с мен. Днеска много съм те подценил. Добре, айде. Оп. Добре. Айде. Да. Тия двете ги вкарам. Е, сигурен съм.
Тя е първата. Изкопахме терена. А? Изкопах терена. Сега ще вкараме с това. Дари поне един две. Това сериозно ли е? Мислих, че се фърлиш. Това сериозно ли? Мислих, че се фърлиш. Е, колко пъти ти се фърлям? Аз съм много доволен. Добре. Сега просто трябва да вкарваме най сме равни. Да. Нещо, ако сме равни, бием още. Сме равни, си бием една с друга, той един я вкара другия вкус. Да, окей. Okay. Еми, дадох ти малко шанс. Как си я плясна? Е, ей! Беше много хубава. Късмета да чираеш. Това беше супер дуспа, човек. Добре, добре. Е, на Сочия? На Сочия? Не, не, така е, така е. На Сочия можеш да я фанеш. Ай! Нямаше как. Вече как се засилва, човек? Чак ти беше, не беше готов. Не! Това вече няма клон. Е, на запад. И тази ли можеш да я хвана? Да, няма фащане, да, така е. Ево. Писа ги всичките. А те, обувките да. Обувките дават много. Но брат, ти как се засилваш, човек? Аз не знам какво ще правиш. Последно не знаеш къде ще е. Гледай, гледай. Да. Значи, хубавото, че до последно и аз не знам. Да. Аз казах, че е хамале просто. Ма то по-добре. Е, виж го, ония лигли от две дуспи и не му вкара. Да, ти сега вече играй. Той ма би. Е, какво? Кво е направ? Стана разноглед. Обърках се. Стана разноглед. Да, ще си да е трудно и без това. Не, не, вкара си. Брат, е много много за теб. Топ. Отиваме на една игра, която там наистина сме равностойни. Тук си явно по-добър от мен. Айде, братленце, бързи пет въпроса. Преди това обаче, нашите приятели от FBET си подготвили специално за теб, но никой друг не сме правили. Една елка, ме не, само знам, за мен. Не знам дали ще стане. Ами малко ще ми е голяма, тъкмо. Как ще е голяма, бе? Аз нося ески. Ти носиш ески, защото си комплексар. Просто така, това ще да кажа, ти ми изпревари просто. Комплексарите така да, правиме. Да. Така, първият въпрос, как стигна до спорта, бодибилдинга и това, което знаеш за храненето сега? Ами бях в Холандия 2010 година и поради стрес и много различни обстоятелства имах така доста сериозно безсъние, което доведе до редица неприятни болести, здравословни, негативни ефекти, така се каже. И си казах, добре, като всеки човек, защото всеки знае какво трябва да прави, ако се разболее. По физическо стане беше тогава? Беше ли пълничък, слаб ли беше? Не, бях много слаб, но нямах грам мускул и като цяло просто имах инфекции в гърлото, на други места в тялото, които предизвикаха вече сериозни проблеми. Бактериални инфекции, нали, в случая, не вирусни. И в момента, в който трябваше да пия 3-4 антибиотика едновременно, плюс още някакви неща, си казах, добре, май трябва нещо да се промени. Но беше продиктуван от стрес. Стрес доведе до безсъние и там вече влезах в една много неприятна спирала. И така, обсъдето това да тренирам и да се храня по-добре. Дори не съм знал какво означава да тренираш добре или да се храниш по-добре. Но когато човек положи дори малко усилия, просто може да си помогне доста. Това ме измъкна и обсъдето оттам... Тоест, две коя година? Колек. 2010. Второ упражнение – целене на горна града. Първото, той ме победи 1-0 за него. Дани, тук как ще се представим, имаме 5 топки, бием се една след друга и грам камък-ножица. Същото. Тук трябва да те бия, да го изравна. Да, тук е малко по-трудно. Камък-ножица, хартия, 1, 2, 3. Камък-ножица, хартия, 1, 2, 3. И пак аз. Поне на камък-ножица, хартия ме пръст. Това не е хубаво. И то толкова хубаво да падаш тук. Да. Аз на градите вече ми е тегъл. Мъкни, мъкни. Едната е по-лека, другата е по-тежка. Аре, стига, бе! Ау! Поне една! Мисля, че лизна. Аз го броя това. Броиш ли го? Броя го. Не съм много сигурен. Какво ще кажете? Къде е вар? Мамка му, сега на монтажа се видим, а сега така на... Абе, аре, броим ти го. Абе, добре, броим го, айде. Броим го, едно.
Пишете в коментарите според вас това греда ли беше. Значи сега трябва да ударя поне една, по възможност две, за да поведа 2 на 0. Остана грозно, ако ме поведеш 2 на 0. Трябва грозно за тебе, то от перспективата, за мен е красота. Айде да видим. Мале, тая я виждах, разбираш ли? Как е цък? Как е цък? Так. Ай, си кана, бе! Това е супер трудно така. Да? Как отдолу е копа, верно? Цък. Добре, вече си хикс. Сега, не дай бързе. Късмета начинащия беше това. Тази, ако оцелиш 2 на 0. Да. Ако изпуснеш, продължаваме. Добре, окей. Okay. Ето я. Ау! Мале, това колко близко беше. Аз бях готов да закрия епизода. Една бройка. Продължаваме. Така, втори опит. Айде. Аз мисля, че твоите обувки ми дадат много... Те са свикнали. Те са свикнали, да. Да. Те колко горни гради са целили. Айде, тая. Ако искаш, си ги вземи, бе. Айде, пак последната. Добре, пак ти трябва една за хикс. Добре. Аз между другото днеска 2 часа търсих една тениска, която имам, защото long story short. Баща ми беше приятел с главния лекар националния отбор и ми беше дал една тениска на Мартин Петров от последния матч в Вовбург. Да, и я търсих супер рово време, защото знам, че е някъде в нас. Не, щях съм с нея да репрезент, теж да готвим. Да. Айде да видим. Трябва ти една отново. Аз направо нямам. Ма се едно се упражнявал. Тресни още една. Аз затова не можех толкова време, защото заед бях. Кой е тренирал? Мале! Та не лизна ли? Не. Ма така веднага не, как ще лизне? Добре. Искаш ли да си бием една с друг, докато един от целите ги стърве? Айде. Духа на Мартин Петров с мен просто днеска. Може би не. Мале, колко близко! Е, сега целиш и го биеш, човек. Е, ти тука с нека финт опита. Да, финт. Ай, стикана, бе! Давай, бима. Ще опитам. Време е. Айде! Я пробвай втори път подред. Айде. Ако я оцелиш, взимаш целия епизод, дори да те обърна. Ау! Една бройка. 2 на 0, брат. Отиваме на най-скандалното упражнение. Волета с различни топки. Айде да видим там как ще се представим. Кога за пръв път си каза, ще стане, има хляб в това, което правя и ще изплуваме. Ще успеем. Август 2018, когато наистина... Сравнително скоро. Да, не беше много далече. 5 години си почти са, не е... Да, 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 да. Но беше 3 години някъде след като започнахме с стан да правим това, което правим. Видях, че така най-накрая почнахме да разбираме какво означава да имаш бизнес, как да го ръководиш, да разбираме повече от продажбени умения, от набиране на клиенти и да го направим в наистина професионалната услуга, която в момента. Ето ни и нас в третото упражнение, резултатът е 2 на 0. Който очаквал, очаквал. Това е положението. Със сигурност не аз. Тук дойде време да направим най-интересното упражнение според мен и според теб, май. И според мен си. Да, наистина е много готино. Волета с различни топки. Двамата не знаем каква топка пада пред нас. Имаме едно тупване и директно стреляме. Камък, ножица, хартия за това, кой почва първи и да видим. Тук трябва задължително да го бия. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. 3-0 съм засяна. Да, направо му биеш. Това. Добре. 3-2-1. Добре, тая броим. Не, ме стигаме. Знаеш какво може да е от топката? Не, не от топката.
Добре, добре. Едно. Ей! Пази! Това беше по-окей, нали? Да. Е, бати гадната работа, човек. Ох, гледаш как пързи, бе. Е, предполагам. 3, 2, 1. Беше топ, обаче. Много як гол. Е, в края. Къде ти, бе? Карая. А много далеч си фърли. Добре, бе. Та много гадна. Много гадна. Добре. Отново, мене се пак ще отново един гол. Само един гол. Но тук и партньора е важен, пък сега с малко... Добре. Едно, две, три. Е, бати за силката. Малко избързах. Три. Е, не, аз не стигам. Аре, фъни, бе! Ти изкаха да бъде. Какво направи? Преди се разходи по линия. Три път. Е, няма нищо. Тя тая е гадна. Е, бах ти гадната тук. Обаче изчака да влезе, хуче не влезна. Не, бе. Ма тя зави. Зави. Най-малко тежко. Да. Едно, две, три. Добре. Та няма мърда. Как си я цъкна и си я направо? Едно, две, три. Това е отвратително. Това е най-гадното нещо, което имаме, разбираш ли? Затова ти го даде, сещаш се. Така, продължаваме да си бием, докато един я вкара другия изтърве. Стискайте ми палци да го изравна. Да се върна първо в играта. Има време за изравняване. Айде! Три, две, едно. Пак ти фърих много напред. Много напред, ама няма нищо. Това аз се изтървах. Ако тази я вкараш, печелиш епизода. Едно, две, шест. Ева се е тука, нямаше какво да направя. Късмет е начинащия. Той как я вкара? Ти видя ли какъв гол вкара, бе? Еми ще ми свали главата, не знам. Те клекове реално са от полза. Аз съм в културен шок. Аз съм убеден, че той е тренирал преди да дойде. Брат! Последно да съм играл, може би, преди 10-15 години. Честно. Ти стил да ли? Обаче, ако тръгна, примерно, ако имаш някакви упражнения за дрибъл или нещо такова, ще си счупа някой крак. Аз нямам думи. Как я нацели, не знам. Не знам. Добре. Ми, дайте си го довършим епизода. Може, кой ме? Дайте си го довършим. Честито, брат. 3 на 0, тук макс 3 на 2 може стане. Айде да видим как се представим на следващото. Паси майката. Или как я нацели това? Как я налепна? Тук има един много интересен въпрос. Част от класацията 30 под 30 на Forbes в България. Да. До каква степен класациите са важни и определящи за теб? Ами... Важно от една страна, за да може човек да отпразнува все пак своя успех, което повечето хора не правят. От друга страна, винаги съм се опасявал, когато нещо такова се случи, да не си кажа, ето голямата работа съм, тук направих нещо велико и успях, така. Успях, кръстосваш краката и... Точно така, да ме не кара се отпусна както след третата игра днес. След да. Третата или четвъртата, да. Да, когато беше. Да. Но да, определено е доста важно и съм много благодарен за възможността въобще, че така се събрали от екипа и са оценили нашата работа на такова ниво. Разбира се, там има и много други, много по-успешни българи, които правят уникални неща, но се радвам, че ние намерихме място в тази класация. Така, резултатът е 3 на 0. Вече всичко е за публиката, няма смисъл да ги правим тия, но ще ги направим, защото са готини упражнения. Вратаря, разбира се, е с кофи, не знам дали го виждате, и няма право да мърда от линията. Ние трябва да го прехвърлим. Имаме 5 топки, като всяка една следваща става по-далеч и по-далеч от вратаря. Надяваме се, то не се надяваме, никой не се надява освен мен. Най-вероятно и в чата, никой не в чата ми, в
Никой от зрителите не се надява да спечеля, но се надявам аз да спечеля тук. Играем отново камък ножица. Добре. Ако те бия, става 4-0 в камък ножицата. Да, аз съм забелязал патърна. Ти ме биеш на камък ножица хартия, да. Аз на... Ще ти покажа ножица, вероятно. Ножица. Винаги показва ножица. Аз ли? Да. Няма пока ножица. Добре. Камък, ножица, хартия. 1, 2, 3. Йес! Играх малко обратна психология, искам да дам това, което... Ревърс е кой. Да. Айде. Васе, поредна камък, ножица, хартия, би днеска. Браво. Не може да е встрани. Не, аз... Давай, възикам се. Аз съм просто... Тук повече силичка трябва. Да. Той няма право да скача. Да, има театър. Как е купна? Видя ли, бе? Май той ги копва яко отдолу, човек. Да, бе, много странно. Добре. Има един гол. Айде да видим втори, да виждам. Аз тея трябва ги бия, бая силно. Ти да трябва силничко. Няма да се фърнем. Е, те са много тегави. Трудно е, той аз тея моля. Това засилка направи. Да. Е, бати засилката. Той има и вятър и... Има, да. Нога. За първата ти помогна вятъра, май. Малко да, защото те спря. Да, спря я. Да. Добре, аз съм. Трябва ми една за Хикс. Дай Боже две да го бия. Добре. Трябва ми една за Хикс. Но няма да вкарам само една, защото после пак трябва да си бием супер много. Трябват ми две. Айде. Първа. Не може ска! Скочи! Какво не мога? Скочи! Не съм! Няма право да си отлепя! Ей! Кофо! Забрай! Пак го правим! Дай! Имаш още 4 опита! Няма, дай ми я тази! Е, бати човек! Ай, ставай! Значи брат, не го кафе! Още не съм ти пуснал парите, харесва ми! Раздаваш се! Ти не си казал, че не мога да скачам! Как ще не съм? Не може да си отлепиш краката от линията! Значи! Първа! Добре, имам я. Не, да, малко встрани. Сега, ако искаш я брой. По-скоро не. Да, много встрани. Абе, защо така встрани ги бия, бе? Да, вкарвам. Аре, дай, това ще е топ, ако вкараш та. Ти верно ли ще прехвърля вратата? Ся! Въпрос на деня. Броим ли онази втората? Или не? Защото малко встрани беше. Аз не мога да преценя, защото гледах по диагонал. По принцип ти каза, че встрани не може. Вие си казвате... Ти го каза, не знам. Е, ма какви сте идиот? Ти го каза. Добре. Вие си казвате как ги броите. Какво правим? Айде, аз спечеля поне едно, бе! Аре, броим ти я! Аре, броим я! Добре, айде! Хора, спечелих най-накрая. Само заради вас и само заради вас. О, малко нечестно, ама 3-1 резултат. Така, един много интересен въпрос. Предприемачът ражда ли се или се създава? Бих казал и двете. Според мен има хора, които от малки са по-големи бунтари, искат самия си проправят път. Но като всяко друго нещо, това е умение. Това е един набор от умения, които бих казал, че всеки може да научи. Вече дали после ще ги използва и дали ще издържи на стреса и предизвикателствата е друг въпрос, но абсолютно всеки може да научи тези умения. Тоест по-малко и от двете. Да, да. Последно предизвикателство. Много играем камък, ножица, хартия. Имаме три опита да бутнем, възможно... Даже едната е бутната вече, мога си я броя. Сега ще я дигнем. Имаме три опита да бутнем, възможно най-много топки. Играем. Айде. Камък, ножица, хартия. 1, 2, 3. Аз колко път съм показал ножица, толкова път съм спечелил. Добре. Знам какво следва от тук е татък. Да, значи падам. Айде да видим колко ще успея да бутна от три опита. Айде.
Хайде де! Три... Да, три. Добре. Бутнах три от първия път. Четири. Пет, шест. Добре. Бутнах шест. Нали така? Да. Така, ти имаш три опита да бутнеш повече. Ако тук бутнеш повече, става 4 на 1. А мен 4 на 1 ме е бил може би само някой футболист, да знам. Аз падал ли съм толкова? Ми, не знам. Трябва да си падал. Трябва да съм падал. Айде. Добре, значи, трябва ми 6 за Хикс. И разбира се, тъй като той ме би на калкото още хартия, ще направя 7 сигурно. Така че, да. Видиме. А! Виж какво, не трябва тук да я дигаш така. Аз се опитах да я дигам, аз просто опитах да бия леко, ама. Две. Лошо. Добре, добре. Трябва да бутнеш 4 сега. 4 ми се струва малко тегало. 3, 4, да, даже 5 май. Не, 4 са. Хикс. Чакай бе. Не бе, 5 бутна. Не бе, 6 са, 4. Да. О, не, да ще се получа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Аз направо нямам да бъдам. Повече ножица никога няма да покажа в камък ножица хартия. Никога! Аз не мога повярвам, брат. Аз мога повярвам още по-малко. Да. Еми, добре. Наричайте го нагласено, но това предаване не е. Днеска не сте се получили много готин епизод. Брат, отиваме на допълнителната игра. Ще те победа тук. Мерси. Другото е за... Мерси за обувките. Няма проблем, брат. Плюс 20, не ти ги плюс 20 кг, не трябваше да. Айде. Хранителните добавки не са много чиста дума напоследък. Как смятате да промените това с Proof Nutrition? Това е един много хубав въпрос, който също да. Да ти го задам. Аз не съм сигурен дали можем някой да оправим този имидж, първо защото ние не сме толкова големи имена и такъв световен бранд. Второ, защото винаги ще има хора, които ще се опитат да продават добавки и вземи това от съдни с 20 кг за 2 месеца. Излекувай това, нали, което разбира се с добавки нищо не може да се излекува. Освен евентуално дефицит на някои витамини или минерали, дори тогава в повече случаи има как да стане с храна. Ето ни в допълнителната игра на Звездни футболни предизвикателства, която днес е 11 метров наказателен удар с различни обувки. Или просто нещо на краката. Ти започваш първи, може и нищо на краката, да. Ти започваш първи този път. Добре. Ще да почна камък на ножица хартия. Айде, избираш ли листче, всяко едно листче. Аз се моля за кофите. Джапанки. Джапанки. Добре. Джапанки е супер. Стартираме с джапанки. Айде, да видим джапанките. Идеално да ти починат краката ги е малко. Да. Аз ти казвам, че... Речено сторено. Не да знам. Аре, избирай пак. Дай. Аз се моля за кофите все пак. Това си обувки ми... Това са спортни. Спортна обувка, така че. Може да сложа моите спортни. Искаш ли? Да, ама те са чак, е там. Давай, слагай тия, слагай тия. Слагам тия. Само гледай как се засил аз направо. До последно да не знаеш какво се случи. Аз не мога повярвам. Вратаря фана една дуспа. Айде да видим. Така, последна дъспа. Последна дъспа. Имаш един гол, една изпусната и да видим. Трета дъспа с какво ще я изпълняваш? Коф. Кофи ли бе, кофи. Човек? Как така се случи? Брат, кофи? Да. Какъв късмет? Това е лявата. Тапана! Чай, че се забърках! Викам бе, как така лява бе? Мани, аз верно се забърках, викам, верно ли го ги обърках кофи? Това вика е лявата. Трета дуспа. Засилва се кофу мена. Брат, ти си някакъв бахти дуспа джият. Добре бе, как ги цели така? Аз направо нямам думи. Ева. А това сериозно ли не го пази или се даде просто? Не, наистина не съм такова, не съм я познал. Си бая насочи тая. Насочи си я. Ти вкара 2 от 3.
Мой ред. Ти трябва да вкараш 3 от 3. Това кое е кофата, брат? Пречувствам, че това е кофа. Аре коф. О, не. Джапонки. Еми, аре, слагам ги да видим как се представя. Абе, друго си е с джапанки, бе. Аз трябваше целият епизод да го направя така. С чех ли? Джапанки. Айде. Чехлата е покритото. Плюшеното лед баба ти ги подарява всяка Коледа. Това си е джапанка. Казал си. Аре, давай. Йес! Карах я, карах я. И на мен ми фръкна. Ох, чупих се. Еми сега, ако си остана пак с джапанки, топ. Аре, това лед си крие. Аре, кофте. Бутуши. Аре, да видим. Бутуши. Малко са ми големи и хлопат. Мале, искам някаква много красива дуспа да вкарам. Аре. Гледай, така става. Насочих я. Аре, за финал. Аре, финал. Сега един плавник, как удара. Е, плавник! Ей го! Пуска си го! Леле, леле, леле! Давай! Нямат, те нямат, наистина. Еднакви са. Добре. Това ще е интересно. Това е най-гадното нещо. Ам чувств, че кофта беше по-добре. Да, много по-добре е кофта. Сега, лошото е, че тук ще изтърва. И на това няма мога да бия, ама каквото такова. И хикс също е нещо. Добре, сега. Трябва да бия с много такъв вътрешен. Хайде. О-хо! Добре, бе. Нацелих ли я? Ево. Не, иначе много мога да запретнеш и да се спъдеш. Да. Много е гадно. Много беше добрата. Викам, ще я резнеш средата. Айде! Много съм силен, ей. Браво, и днеска беше включителен. Ако епизода ви е харесал, знаете какво да направите. Всъщност, знаете ли? Долу в писанието съм оставил много канали, ще ви оставя на вас. Всичките ние канали. Да, всичките канали са долу. На Тонич няма да оставам. Все пак него по революция му пращат всеки път. Е, пак е нещо. И разбира се. Да, благодаря ти много, брат. Да, да. Мерси, ще разбереме после. Няма проблем. Долу в описанието, разбира се, и музикалният ми канал. Абонирайте се на Don Music, защото скоро излизат новите ми песни. Лайкнете, лайкнете. Харесайте това видео и коментирайте кой гост искате да видите в следващите епизоди. Сега е време да те питам, брат. Кой гост? Време е всъщност да ги махна тия плавници, защото чувствам много нелепо. Кой не гост? Кой гост искаш да видиш? Тук застане до мен моето предаване. Чарли Танев. Колко пъти ти го казват? Между другото, от много време не съм ми го предлагали, Чарли. Интересно. Да. И... А ще мога ли го изкарам от тях? Не знам. Алтернативно... Не съм го алтернативно виждал... Цуро. Не съм виждал Чарли Танев от супер много време. Ние живяхме супер близко в Пловдив. Да. Друг. От много време не съм го виждал. Ей, той стана реклама лице на чипсове и много добре се справя. Мисля, че не излиза от тях. Не съм го виждал в YouTube, но ще се радвам Крис да вземе участие. Преди много време бяхме говорили с него да го снимем още в сезон 1 или 2. И ми беше отказал тогава. Вика, брат, аз сега не ста. Добре. Втори номер, алтернатива. Цуро. Цуро. Цуро не го познавам. Също толкова труден. Така не. Предполагам. Цуро не го познавам. Но добре, ще правим всичко възможно. Пишете и вие, кой искате да видите в следващия епизод. Оставете по един лайк, абонирайте всичко, което е долу в описанието. И ще се видим отново следващата неделя. Айде, благодаря ти, брат. Чао. И аз мерси.